Добре дошли в Антидиабет ТВ, епизод 13 от отбора на витамините за диабета. Цинкът тайно ръжи срещу диабета. Какво е цинк? Представете си цинк като личен треньор на инсулина. Помага му да върши работата си правилно. Цинкът помага на инсулина да се съхранява правилно в панкреаса, дава му енергия да излезе на сцената, когато нивата на кръвната захар се покачат. Те са страхотен дует. Знаете ли, че при липса на цинк инсулинът става неефективен? Сякаш е забравил репликите си. Аз съм Досица Коцева, основател на Rossis Pure, автор на книгата Неограничени и създателят на глюкокам, който укротява глюкозния скок без странични ефекти, и съм тук, за да преборим диабет тип 2 и инсулиновата резистентност. Спонсор на предаването е Rossis Pure, неограничените възможности на живота без глутен и захар. Цинкът е супергероят за имунната система, бори се с възпаленията и защитава клетките от стреса, който диабета им причинява. Подобрява реакцията на клетките към инсулина, за да могат да усвоят глюкозата по-лесно, т.е. подобрява инсулиновата резистентност. Какво се случва при дефицит на цинк? Инсулинът става мързелив. Захарта остава в кръвта, което е проблем. Забавен факт. Инсулинът и цинкът са като двойка танцори. Без цинк инсулинът просто няма ритъм. Цинкът е малък, но мощен. Той е важен за контролиране на диабета и поддържане на нормална кръвна захар. За да победите диабета, ви трябва цинк от храна. Добре, но колко минерал цинк е достатъчно? Препоръчителната доза е около 14 мг на ден. Над 40 вече става страшно. Помнете, разликата между отровата и лекарството е в количеството. Нека да го направим лесно. Ето някои вкусни и нисковъглехидратни опции, с които можете да си набавите дневната доза от минерала цинк. Тиквени семки. 160 грама ще ви дадат дневната доза. Тази доза ще покрие изискването за магнезии, както и за 80% от дневния ви протеин, витамин К, желязо и фосфор. Но е малко множко като количество, затова да видим другите опции. 100 грама телешко месо, комбиниран с 20 грама белен коноп и идеалния пълнеж за една дневна доза цинк също. За това в Rossis Pure правим пълнени чушки с това всеки ден. Ако не можете да ядете месо, може да го заместите с 50 грама киноа, 30 грама белен коноп и 100 грама тиквено семе. Сгответе киноата преди да пълните чушките. Днешната награда, че изгледахте и се абонирахте за канала, е код за безплатна доставка на Rossis Pure от сайта rossispure.com с код на латиница ADTV38BG. Важи само до 15 октомври. Така че абонирайте се сега и се възползвайте сега. Заключение. Цинкът е малък, но мощен. Не предозирайте, защото ще попречи на усвояването на други важни елементи. Започнете своята борба с диабета сега. До следващия път в Антидиабет ТВ с мен Досица Коцева. Предаването не замества лекарския съвет. Не правете нищо без да се консултирате с вашия лекар. Медицината и храненето вървят ръка в ръка. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате и да коментирате. Така подкрепяте автора. Абонирайте се, за да продължават да са безплатни предаванията. Споделете всеки, който има инсулинова резистентност и диабет. Благодаря, че слушахте. До следващия път.